Здравейте хора! Вие сте с мен Методи от Treasures at Home в новата ми рубрика Recreate Challenge. Идеята на тази рубрика е да ви показвам готини неща, бюджетен вариант, в който може да предизвикате себе си, за да направите с минимум средства нещо, което да краси вашия дом. А какво съм ви приготвил за епизод 1? Вижте сами. Много ми харесват ето тези, които виждате тук на екран, готини mushroom лампи. Може да си ги направите къстъм, така както вие искате. За целта, какво ни трябва? Първо, трябва ни ето такава лампа, която си я купих от Икея. Ще видите колко струва. След това, което ни е необходимо, е една купа за салата, която е в горе-долу подходящ размер за тази лампа. Отваряме лампата. Така, ето, тя изглежда по този начин. Има своята основа и своя капак. Това в случая няма да ни е необходимо. Ние ще го използваме за нещо друго, като например саксийка. Хоп, добре. Няма да е точно така. Ще го използваме за нещо друго в някакъв друг проект. Затова го отделям на страна. В ето това кашонче аз ще боядисам горната част. Като идеята е да я боядисам от вътрешната страна, за да остане огледалния ефект на самото стъкло. В случая ще разджуркаме много добре спрея. Махаме капачката и отстраняваме предпазителя. Хоп. Така. И много внимателно започваме да пръскаме. Принципно това трябва да се прави отвънка и с маска, така че не е много окей да е вътре. Тези, които ги гледате, където го правят вътре, не е окей. И след като я пръснахме, сега трябва да изчакаме малко да изсъхне. За тази цел ще я отместя и ще я изчакам да изсъхне. През това време аз взимам друго кашонче, което също ще използвам и ще напръскам. В случая тук би трябвало пластмасата да я третираме с праймър, за да може да не се притесняваме, че ще ни се излющи самата пластмаса и дали ще се хване. В тази връзка
Аз не го направих, но хубаво е вие да го направите. Малко чакаме да изсъхне и я завъртаме. Завърт. Минавам го втори път, защото се получиха някакви петна. Най-вероятно това е причината, поради която не сложих праймър. Затова се получиха петна, но минавам го втори път. И сега чакаме. Боядисана е от вътрешната страна и сега ще си помогна малко по-бързо да се изсуши с пистолета за горещ въздух, като пистолета е с батерия. Доста слабички са, но пък вършат работа в място, където няма ток. Пускам. Така, докато суша, мога и да изпуша една цигара, но аз в случая не пуша, така че... Взимаме пластмасовото. След като всичко ни е изсъхнало и цвета, който сме направили, ни харесва, е ред да пристъпим към сглобяването. Поставяме кружка, но преди да поставим кружка има още един малък финален щрих. А именно завършващия елемент. Това е дръжка за шкафче, като идеята е да бъде поставена отгоре. Взел съм два вида, този и другия, който всъщност имитира диамант или някакъв кристал. Също много ми хареса. Малко по-голям е, но не знам тези двата кое да избера. За тази цел сега ще ги поставя и ще преценя.
кое ще седи най-добре. Това мисля, че е доста голямо и прекалено агресивно. Затова може би това е по-добрия вариант. И седи доста изчистено. И сега трябва да го боядисаме по някакъв начин, така че да е в композицията. Взимам го и го поставям в кашончето за боядисване. Боята. Верно ли си загубих боята? Не, аз... Човек, тук има 5 неща и аз от тези 5 неща загубих едно. Не мога. Намерих си спрейчето, разклащаме го, започвам да боядисвам. Оп, оп. Минаваме към изсушаването. След като сме боядисали всичко, следва да сглобиме и детайла. Ето я боядисаната основа. Ето го и самия mushroom, както се вика, плафон. И детайлчето, което ще го прикрепим отгоре. Така, с какво да го прикрепа? Купил съм си ето това лепилце. То е каноколит, с което ще залепиме, за да бъде по-добре да се държи. Като идеята е да бъде по-стабилно. Какво правиме? Много леко позиционирам от него. Това е каноколит, който е под вариант гел. Това е твърдител. Пръскам на мястото, където ще бъде, за да може да хване веднага. И с супер точност го центрирам, за да може да хване веднага. Така. Току-що вече се залепи. Както виждате, дърпам и то си седи там. Ето го ефекта. И затваряме лепилцето. Дойде момента, в който трябва да ги сглобиме. Супер елементарно, просто, но в същото време перфектно и ефектно. А колко ми струваше всичко това? Струваше ми толкова. Така че, кажете ми, че не е ефтино, а ефектът е, мисля, че да кажем, зашеметяващ. Пишете ми в коментарите, искате ли още такива идеи и как се правят. Много ще се радвам да ми споделите дали ви е допаднало и
да се абонирате за моя канал. И не забравяйте да сложите един палец нагоре. Благодаря ви. Това беше от мене, Методи, от Treasures at Home и с рубриката Recreate Challenge. Чао и до нови срещи!